Ало! Абе, радиото ли е, бе? Ей! Има някой там, бе? Казах радио Силвар. Ало! Абе, я дал един поздрав преди един час, къде ми отиде поздрава на мене, бе? Господине, изчакайте, има СМС-и. И какви СМС-и, бе? Един час чакам, колко още чакам? Хората си плащат. Ма я какво ме интересува, че плащат, бе? Аз си плащам и аз, бе. Плащате си 30 стотинки, си плащате, хората дават 2 лева Какво там. ме интересува, бе? Не сте дали тия телефони, бе? Аз чакам поздраво, бе. Като не ви изнася нещо, се обърнете към шефа. Какъв шеф, бе? Какво ме интересува шеф, меф? И аз съм тук и си чакам поздрава. Вие ми вземете парите и аз ще разката цялата фамилия на това радио горе. Те сега се гачат. Заповядайте в понеделник и се оплачете на шефа. Абе, къв шеф, бе? Това не е нормално. О, я се разкарай! О, курво! Ще пристъпа горе и ще отрежа зелката, ма! Абе, педал, мръсен, гнусен, гаден, я се разкарай, бе! О, деба, твоята сганда еба, мръшева деба! О, ще го туря на майките и узете центито, бе! И огъда ще го сложа, бе!